Добър ден на всички, казвам се Маргарита, искам да ви представя немската компания White Pins Plus. Ще получите под видеото линк, чрез който да се регистрирате. След което вие ще влезете в сайта, ето виждате го, как изглежда. Имате възможност да го четете на немски или на английски, както предпочитате. Това зелено правоъгълниче ви отвежда на място, където трябва да се регистрирате, като кликнете върху него. Тук изписвате, превеждам го на английски, юзернейм, логина, който сте си избрали на латиница, предполагам всеки от вас знае, тук е паролата. И тук, скъпи приятели, което е много важно, вписвате имейл адреса на този, който ви е поканил. Име, фамилия, имейл адрес, страната, от която идвате. Кликвате върху тези квадратчета, задължително, и изписвате картинка, т.е. думите, които са ви излезнали тук. Ако ви е трудно, може да ги смените по този начин, както предпочитате, и се регистрирате съответно. След което ще получите на имейл адреса си линк, който ще трябва на всяка цена да го намерите. Може да попадне в спам почтата ви, вие проверете добре, защото само чрез него можете да потвърдите регистрацията си. Той може да бъде някакъв текстов линк, може да бъде такова бутончик, подобно на това. И когато вече кликнете, вие ще се регистрирате, ще влезете в сайта, това, което ви показах първоначално, вписвате си логина и имейла и влизате в сайта и продължавате с регистрацията, която се състои. Първо, данните, които трябва да въведете тук са пак име, фамилия, дата на раждане, телефона, ако желаете, семейно положение, каквото ви е там, това се изписва автоматично, имейл адрес, точен адрес на улица или там, където живеете всъщност, адреса си, физически адрес, за него говоря. Това е пощенският код и града, в който живеете, държавата, съответно какво образование имате, каквото пожелаете, това си пишете. Продължавате втората стъпка, данните, които трябва да попълните. Това трябва да се попълни дали предпочитате банков превод. Като кликнете на банков превод, ще запишете IBAN-а и BIC-кода. Или пък аз в случая съм предпочела PayPal или Skrill. Това е бившият money broker с най-голямата английска електронна банка. Може би тя е толкова известна и добра, колкото и PayPal, която е американска електронна банка. Аз съм кликнала съответно и съм избрала PayPal. И тук трябва да пишете каква ви е настоящата работа. Може да запишете Home Business. Това няма голямо значение, но трябва да попълните непременно тези поленца. И съответно каква е месечната ви заплата, отбелязвате там, което ви харесва и давате Save на тези данни. И така, приятели мои, това, което ще е вашата работа, е да кликнете всеки ден върху тези две картинки. Избирате или едната, или другата, която предпочитате. Те са много приятни и с това давате мнение, кое от двете картинки те представят някаква услуга, някаква стока, ви харесва повече. Кликвате на ден, като начало са по две картинки и съответно вече след известно време ще ви се увеличат, защото се увеличава и ежедневния ви доход. Започвате с 2 евро и преминавате нататък, се увеличава с 4, 6 и така нататък. И съответно и картинките се увеличават като брой, но за да кликате по тези картинки не ви коства никакво усилие, никакъв труд. За мен е даже забавно и интересно. Аз съм си свършила работата за днес, но продължавам да го правя, за да запиша видеото и да ви покажа, защото ми е приятно.
Това е вашата ежедневна работа. Вие кликате по 1, 2, 3, 5, ако трябва и 10 картинки, защото ще дойде момент, в който ежедневният ви приход ще бъде 10 евро, а след това ще станат и ще стигнете до 35 и прочее. Зависи от това дали каните хора или не. Ако поканите 10 човека, на края на годината ще имате доход около 7-8 хиляди евро. Но след 90-тия ден вие вече може да теглите по 20%. Това е препоръчително дневно. И така, скъпи мои приятели, когато влезете след като вече сте се регистрирали в своя акаунт, и сте си свършили работата, ще се изобрази ето това зелено значе. Ако не сте я свършили, тук ще има един голям червен кръст и под него ще има червен активен надпис. Кликвате върху него и ще ви отведе да влезете своя логин и парола в сайта, за да си свършите ежедневната работа. Когато я свършите, просто обновявайте линка си, можете с F5 да обновите сайта и ще ви се изпише това зелено значе, което ще означава за вас, че сте свършили ежедневната си работа. Това е всичко, което исках да ви кажа. Работете приятно, аз съм на 70-тия ден, получавам вече по 6 евро дневно, остават ме 20 дни до 90-тия, след което вече ще преценявам дали да тегла или да не тегла. В зависимост, това е за всеки един персонално. Желая ви успех, регистрирайте се и поканете приятели, познати, непознати. Това е за всички вас полезно и добро, без да влагате усилия, без да влагате средства да печелите добре. Всичко добро желая на всеки един от вас.